На кучето ти не му дреме какво казваш, а как го казваш. Има 3 компонента на кучешки език и повечето стопани ги оплескват и трите. Номер 1. Таймингът е всичко. Много е важно кога награждаваш или правиш забележка на кучето си. Ако му се караш, че се изпикало на пода преди 15 минути, не правиш нищо. То не знае защо му се караш. Трябва да възнаграждаваш доброто поведение или да прекъсваш и пренасочваш лошото на момента. И запомнете от мен, добрият тайминг води до доверие, а лошия до объркване. Номер 2. Думата за командата не е важна, важен е тона, с който я казваш. Изказвай командите уверено и убедително с ясен тон. Кратко и ясно и никога твърде емоционално. Ето няколко примера. Седни, спокойно и ясно. Не, остро и кратко. Браво, добро куче. Топло и меко. Номер 3. Езика на тялото е водещ. Кучето го възприема много преди да те чуе. Ето няколко примера. Ако стоиш изправен и уверен, казваш на кучето: аз съм водача, ти ме следваш. Ако пристъпваш назад и се навеждаш, приканваш кучето да си играе и да ти скочи. Ако си твърде развълнуван, ще предизвикаш хаос. Следователно, ако искаш спокойно куче, първо ти трябва да си спокоен. Искаш ли още съвети? Пиши в коментарите, а ние ще се опитаме да отговорим с видео.